специално идеята се роди точно преди една година, даже може и повече от година да стана. И започнахме в този парк, малко по-нагоре бяхме. И така, в момента има в цяла България подобни инициативи. Последният свободен пазар, който беше на национално ниво, беше свободна книжарница, свободен обмен на книги, тъй като за нас споделянето на информация и на вещи е нещо нормално. Това е алтернатива на консуматорската култура, в която живеем, и алтернатива на неолиберализма, който ни експлоатира. Затова смятаме, че този тип дейности трябва да се развиват в световен мащаб. Те са на много по-високо ниво. Испания, Гърция, в САЩ, оттам се заражда цялата идея. Как хората приемат подобен вид мероприятия? Приемат го добре. Много голяма част от тях им е трудно да повярват, че хората могат да споделят безплатно, тъй като тази цялата култура на купувай, хвърляй, купувай ни е обградила и за тях е все още трудно да повярват, че свободният обмен, солидарната икономика между хората е нещо нормално, но те го приемат добре и както виждате, всеки свободен пазар идват все повече нови хора, което изключително много ме радва. В 6-7 града в България има подобни групи като нашето Обединение за глобална промяна, всяка със свое име, и сме обединени в национална мрежа Бъди промяната. Действаме по идеите на пряка демокрация, хоризонталните структури, свободния обмен на услуги. Ти днес избрали си нещо? Избрах си една ютия. А какво донесе? Тия тук чини, чаши, пънички, лъжички, неща, някой дрежка, някой книжка. Искаме да накараме хората да повярват, че един друг свят е възможен.